5. Точно толкова са календарите, които предлагаме на сайта Fotopis.bg като разновидност. Един от най-разпространените е работен календар с 3 секции или с една секция. Може да поставите снимка на пейзаж или снимка от последното ви пътуване. Удобството е, че може да местите прозорчето за дните за всеки месец. Също така има фазите на луната, както повечето празници. Един от най-продаваните ни модели е многолистов календар с снимка за всеки месец, който е във вариант А3 или по-малък вариант А4. Следващото е календар пирамидка, който може да украсява бюрото на вашия дом или офис, също с снимка за всеки месец, а защо не и фирмен такъв. Естествено, не бива да забравяме джобните календарчета, които са във всеки портфейл и които служат дори за разделители при книги. И не на последно място са календарите плакати, които също може да поставите снимка, която да ви гледа от стената през цялата година. Влезте сега и разгледайте дизайните, които сме подготвили за вас на сайта Fotopis.bg за всички видове календари.